Дойде време да се потопим във вълшебния свят на бижутата. Нашата столица успя по такъв неповторим начин да вдъхнови швейцарската топ дизайнерка на фантазия, че тя посвети цяла колекция на нея. Карин Вагмюлер е опиянена от магията на българската роза и красотата на София. Едноименната колекция бе представена в над 20 държави, сред които Франция, Италия, Германия, Испания, Япония, Корея, Щатите и много други. Разбира се, уникалните бижута имаха премиера и у нас. Те бяха показани не както сме свикнали досега с ревю, а като стилна изложба. Все пак говорим за истински произведения на изкуството. Изисканото събитие беше уважено от много бизнес дами и от звезди, между които дизайнерката Аля Милушева, фолк-певицата Мария и много други. Не защо точно София, а именно София. Това е правилното име за тази колекция. Идеята ми дойде още при първото ми посещение на Александър Невски. С този храм може да се гордее всеки град. София има толкова много да покаже пред света. Карин Вагмюлер е разработила линия от колиета, пръстени, обеци, спишни елементи, украсени с полускъпоценни камъни и кристали Сваровски. Дизайнерският екип гордо споделя, че моделите на бижутата са се радвали на огромен интерес при представянето им на световните изложения за аксесуари в Париж, Мадрид и Милано тази година. Всяко едно бижу от колекция София е съобразено с стремежа на дамите да бъдат женствени и привлекателни, но в същото време да не изневеряват на своята самоувереност и романтичност. Бидейки дизайнер, човек не престава да твори, дори и когато си почива. Когато посетих София за първи път, бях изпълнена с нови идеи и решения, които по един или друг начин са намерили своя израз в експонатите на бижутата фантазия, които представяме. Самият каталог изобилства от кадри на храма Свети Александър Невски. В световен мащаб това е изключителна реклама на родината ни. Тя е представена като културно-историческо и духовно значимо средище в Европа. Изключително красивата фотосесия е дело на известния бразилски моден фотограф Пино Гомес. Имам усет към древните неща и към архитектурата. Обожавам традициите и историите, които се крият за тях. Особено много съм впечатлена и от Нощ на София. Това наистина е град изпълнен с живот. Розата е един от централните символи, които присъстват в колекцията. Именно тя е нашата визитка пред света. За съжаление, ние в България рядко се замисляме над факта, че притежаваме истинско съкровище в нейно лице. Още един любопитен факт, свързан с колекцията, посветена на нашата столица, е създаването към нея на лимитиран парфюм Фантазия Ео де София, също вдъхновен от най-мъдрия град. Той е дело на парфюмериста, работещ за дизайнерката Джил Сандер Марк Крьости. Когато луксът и традицията се съчетаят в едно, се създават истинските шедьоври. Може изключително много да се гордеем, че те са посветени на нашата столица и родина. Фантазията на въображението е способна да надмине и най-смелите мечти. Не ни остава друго, освен да й се отдадем.